казвам. Вижте как се яде една спагета. Вали, как ядеш спагета? Чакай сега да си избере една. Дърпай, дърпай. Ще влиза в тата. Трябва да му помогнеш. Така. Един като влезе един път в устата и вече го смукваме навътре. Смучи. Не мога да го смучи. Голяма маценица. Маценица мене, че е вкусно. Ай, пращай ги. Може и трябва ни да си го припишем за вкъщи. Да, ще го изпратим. Ние ще го изпратим на бичеви. Ще изчаша само. Вече не се умаря. Не, е вкусно и продължава. Някой ако иска хлебче, да си тестовчето. То обаче и всичкото домати да вдеш. Май ще жастигне или не. Много ли това? Но става почва с тази кисел сос. Ага. Знаеш какво? Ма вече домашни, Естествено. То става, ама трябва домати предварително да го обработи с захар, да не са тъй. Аз вкъщи като сгъстявам, слагам мустен сол и малко захар. Да уби киселата жил на домата. Не събрай. Ама не, то не е кисело сега. Добро. Не, то самото домати, ама ако го вземеш, той да го купиш от магазина, прясно да го направиш. С спагети хляб не се яде. Добре. Да, на който ми е вкусно. Ти си изжа спагети, ти пък ще видим дали не се изжа така. Ти искаш халал, не използваш ли кофе? Да попитам жена. Ако? Той е много по кетчупа, зато и много въртеше машинката. Като правихме с гъстени домати, много помогна за змеленето. То съм по кетчуп. И догоре до веждите става мазна. Догоре ръчички. Соса май ще се къпите. Като ядем спагети, после са къпи. После ми бузите с сапунче, защото са мазничи. Иринче много вода съм сложила. Те ли, разредила ли съм го много? так му е колко повече. Той колко е много обича сладич. Добре, мила, добре. Скаш. Да, хубаво е. Правилно. Не слушам. Що си го отделил? Нищо, просто не остана и слушам. Коки, искаш ли салфетка? Да, бе. На здраве, на здраве, на здраве. Емо, по-руски ли сами? Какво? По-руски ли сами? Как се въртми по-руски? С байката. Той нещо ново. На здраве си яде, да. Така. Поздрави го с добрите спагети. Хубави ли са спагетите? Това ще направим. Опа. На здраве на Коки, да.
Мама ти дава ли ти да снима или? Аз не знам, тя мама снима ли в момента. Да, снимам. О, точно така, като прасе. Не е забравил да не си фотош. Не знам. И ми вървят тук един таймер си върви. Ти фана ли го сега? Естествено. Това е. Да се бори с един макарон и той не ще да влезе в стата. Не закачай. И си го държи високо. Коки не закачай мазна и ръчичката, нека да я държи горе. Калуяни, моля. Ти изяде ли спагети? Аз изя спагети. Докато не си изядеш спагети, няма станеш масло. Никой Ти мързи. заказва да ти харесат манджата. Да. Да се оближат чините като котите. Да. Той сложи толкова кетчуп, не знам как ще... Пити ръце вътре. Какво стана? Изтървахме. Ма не, че е вкусен. Това спагет. Спагети. Папа, пилекичка. След чак ще учи. А смучи го. Смутни го. Така. Да влезе навътре. Трябва да има учител тя. Двете ръце вътре най-лесно влиза. Иначе виждаш ли Оп, зайчето? и подскача. Да, снимам го даже. Ще те пратим в цирка. Да забавляваш хората. Ой. Много и харесаха, Яро. Да, ама не му харесаха. Харесаха ми. И как ще ти хареса ли? Аз чинията ти пълна. Не, крити му харесаха. Не свети ти хареска.